Преди около 2-3 години, когато за първи път пробвах маслото от шипка, кожата ми изглеждаше ето така. С пъпки, с белези от пъпки, на места суха, на места мазна. Общо взето имаше нужда от помощ. Маслото ми помогна в момента да се радвам на перфектна кожа, затова реших да предложа на бранда да им помогне с популяризирането, защото тази билка наистина работи. От една страна ще си изкарам някой лев, а от друга страна ще помогна и на други като мен. До ден днешен все още си използвам маслото, въпреки че смятам, че кожата ми е точно такава, каквато исках, но го използвам превантивно, защото знам, че забавя стареенето и заличава финните линии и бръчки. Така че, мили дами, дори мъже, ако вие все още не сте открили продукта за вашата кожа, предлагам ви да се доверите на българската шипка. Тази билка е наситена с витамини, които ще са в голяма полза за кожата ви. И друг плюс е, че маслата на този бранд са извлечени чрез студено пресоване, т.е. имате гаранция, че всички витамини и полезни свойства са запазени. Имам промокод за 10% отстъпка, така че ако решите да поръчвате, може да се възползвате. Кода е Илияна 10.